всички тръгнахме от Ямбол. Даже аз бях тръгнал за другия пожар за Джинот, обаче като видях, че гори Бакаджика и тръгнах насам. За към Ямбол видяхме, че горят тези местности. Обадихме се на приятели и затова сме така. Момчетата, кои са, искам огромно да им благодаря, защото без тяхна помощ селото ни щеше да изгори.